Здравейте, приятели, ето че отново сме заедно. Ще погледнем и днес какво се случи с пазара и дали се е появило нещо ново като идея. Евро-долар остава негативен, така че вчерашната къса позиция като цяло се оказа добре за сега. Това е седмична графика, виждаме, че 100 средна, така е послужила като много добра съпротива. И особено ето този кендъл е доста хубав от миналата седмица. На път сме и тази седмица да имаме негативен кендъл, тъй като днес сме петък, по-борени часове остават. Иначе не може да се промени това, но най-вероятно и затварянето и тази седмица ще бъде много добро. На един час виждаме, че тренда при еврото си продължава, така с добри темпове. Даже тук имаме опити за пробиване на 200 средна, за всички под, с топове под нея, може да се каже, че абсолютно е пробита. Мисля, че има и още едни новини. По-рано в 3.30 имаше, пазара хубаво се раздвижва в нашата посока. Мисля, че до края на деня има и още едни новини, които така могат да попроменят малко ситуацията, но като цяло за момент е добре. Така че тук оставаме къси, даже може да се мисля за някакви добавки. Лично аз за сега не мисля да го правя, понеже на по-малка графика, примерно на час, на 4 часа, не знам точно дали може да го определим това като импулсивно движение, по-скоро не. Така че критерия ми за стоп е много размит. При други валутни двойки, долар канадски е интересна. Това отново е голяма графика, даже ето седмична графика, ако пуснем. Има някаква малка вероятност тук за обръщане на тренда, както вчера говорихме. Хубавото е, че спряхме на около 38%, т.е. не се доближихме до това критично да го наречем ниво 62%. Ето, че днес имаме някакво поскъпване, разбира се, хубаво е, ако то увеличи своя интензитет, понеже за момента, да, има го поскъпването, добре се правят цената, но не е нещо впечатляващо, нали човек да каже, че е фанал някакво страхотно движение. Така че, вяло-вяло тук оставаме позитивни, но с едно на ум, че като цяло, да, може да се хване някакъв голям тренд нагоре, но аз все си мисля, че по-вероятно е да който купува тук дългосрочно да не остане доволен от развитието на цената в последствие. И новозеландският долар също се държи добре днес, т.е. като цяло вчерашните идеи за сега са окей. Като тук даже вече така сложих една добавка, това ми е много-много дългосрочна позиция на месечна база трябва да се гледа. Затова с такива малки обеми търгувам и правят малки добавки от време на време. Така, например, при 4 часа ако пуснем под ето това дъно. Не смятам аз да продам още 0.02. По-нататък, ако върви цената добре, може би тук също ще се добави и в един момент тази позиция просто ще се остави на мира и ще чакаме целта от 0.60-70. Пак казвам, това е за месеца напред, просто дългосрочна позиция. Като хубавото, и вчера го коментирахме днеска, може пак да го видим, значи на дневна графика. Ако пуснем тази тренд линия, казахме много е лошо, че се връща цената над нея. Но ето, че е на път седмицата да затвори с цени под тази тренд линия. Особено ако до края на деня видим и допълнителен спад, така би бил тук сетъпа доста добър за нас. Долари на по-рано гледах, тук имаше вероятност за един лъв триъгълник да се образува, но в крайна сметка това се оказа по-скоро някаква неправилна корекция. Така че добре, че тук не търгувахме. Мисля, че с това се изчерпаха по-интересните неща. При Европаунд имахме потенциал за обръщащ триъгълник, но след като цената проби ето тези дъна, се вижда, че тя не прави нищо особено. Тоест, ако е обръщаш, определено цената не бърза за никъде. И това ме кара мен да изляза. Вчера имах позиция тук. Евроавстралийски пък е валутна двойка, която други колеги гледат по-скоро за продажба, т.е. контра на този големия тренд, но за момента няма никакви индикации, че това се случва. Трябва да паднат някои от тези дъна, най-добре това. Не предната, дори това е по-добре. И то рязко да падне, за да се продава тук. И с това мисля, че вече ги казахме интересните неща. Утре пазарът е затворен, въпреки че е работен ден за нас в България, така че в понеделник ще се чуем отново. Следете нашата Facebook страница за нови видеа.